Уважаеми гости, Българска школа за старинни воински изкуства Величие при исторически парк като домакин и участник в събора ще представи за вас първата демонстрация воинското дело и умение на древните българи. Всички знаете, че нашите предци, древните българи, идват тук, по тези земи, като войни и завоеватели. С силата на оръжието си, те овладяват тези земи и ги защитават хилядолетия, за да ни има и нас днес. Когато идват тук, отвъд Дунава, българите идват като конни войни, войни-конници, най-силното оръжие на които е лъкът и стрелбата с лък от гърба на коня. Благодаря ви. Българите донасят тук на Балканите в Източна Европа една нова форма на сложно съставният рефлексен лък. Войнат с лък е трябвало да умее да натяга лъкът, да огъва неговите рамене и да поставя тетивата. Да умее да води стрелба, бърза. Точна и разбира се силна. Войнат стрелец с лък е трябвало да умее да стреля от място, в движение, обърнат с гръб към противника, от коляно и разбира се от гърба на коня. Нещо, което ще видите малко по-късно, представено от нашите другари от школа Мадарски конник. Сам войнат не винаги е воин, уважаеми гости. Затова древните воини, стрелци с лък, е трябвало да умеят да стрелят. Всички заедно, група,